нашия народ. Добруджа е една свещена земя, дадена от Бога. Добруджа не е за унищожаване. Добруджа не е за отравяне. Народа ни, предците ни са ни умирали за тази земя, за да е пропилете за 5 години. Не искаме каквото и да е почване на шистов газ в тая райска земя. Земята е жива. Нашата планета е